Здравейте, приятели на Скалантиви, аз съм Рос, както знаете, и сега ще направя една реклама на профила на Тони, тъй като знаете, старият му канал се казваше Мистер Култукс, обаче му го изтриха, защото е присвоявал пари в на стойност 1 милион, 2 милиона някъде на месец и по този начин разорявал собствениците на YouTube. И ето го новият му канал, казва се Dead Subjects, ще има линк към него, към описанието, също така може да го намерите и в канала на Escaclan TV BG, е тук в представените канали. Е тук. Защо Rose Games BG пише тук? Канали, които да посетите. Така. Това му е, т.е. новият облик. Може да му влезете тук направо в Twitter. Какво ви кажа, видеоклиповете ще го видите. Dead Subject. Другите канали, значи сега ще дам на Rose Games BG и Каса Бира. Тези, които са в YouTube. Така, това е моят канал, не съм качал клип от почти го седмица, вече се стана, просто нямам чак толкова време и нещо напоследък не върви. Тук качвам клипове, както с фейскам, който иска да ми гледа грозната физиономия, така, в смисъл повече така на страшни игри и така събира пък е на ванката, който прави Train 2, Half-Life 2. Можете да гледате, тук също има доста интересни клипове. Това беше, надявам се да ви харесва клипа, ще се видим в следващият. Йей!